съмнителният пакет беше неутрализиран. Допълнително екипи на специализираните полицейски сили направиха повторен оглед вътре в сградата за наличие на допълнителни съмнителни пакети, евентуално лица, които са останали вътре. Така че това е процедура, която е определена и всички би следвало да я следват, за да можем да имат готовност за реакция както на учебните заведения, всички институции и да противодействаме най-вече има безопасно изтегляне на персонала и да няма пострадали хора. В едно училище трябва да има план за действие при терористична заплаха и трябва веднъж или два пъти годишно да се проиграе такава ситуация. Разбира се, това е с цел учениците при извънредни ситуации да знаят как да реагират.